И здравейте, хора! Днеска... Първо да съм свим, после ще ви кажа. Днеска не съм планирал какво да правя в играта. Хайде. Ладно. Ще ходя в... Не, няма да ходя в мина. Ти мисля да е последния епизод. Така без да искал го сложих за по-хубави. Тук сложих. Кой не очаква. Отдавна не съм ходил в Недъра. Как ме избягах направо. Отдавна не съм ходил в Недъра и... ще правя друга поредица сигурно или ще играя на някой мап. Казах какво нали ако ги бях ти какво ще... Ако ги съединя няма да бъде... Пак да са енчантнати, да бъде... Стави ли? Да, енчантната е, ама защо колко взема. И каква е енчантната? Аха. Сигурно. Типа кога е поръчна така, не съм слагал такова дърво. Сега тая. Лагна. Сега в този епизод малко ще половим риба. Веднага взехме някаква риба. Ще пуснем малко музика. Имам и нов скин. Много е тъп. Но един приятел ме изтегли. Going back to Cali, I need a vacay, I got my linen and my valleys, fresh head to toe, beach house up in the valley, about to tear the club up, VIP you in the alley, waiting just to get in, me I'm just living, all these pretty women by tonight I be swimming in them, yes, I need her, vision is a blur, she hotter than wearing a fur in the summer world, look, this just occurred, she looking at me like she want me, so I am hers, I'm
like a verb. I'm here for 24 hours, baby. Please make it work. California, your body girl, them is hot. Like California, like California, like California. Let's go. Wish I was born in California. Wish I was born in California. Your body girl, them is hot. Like California, like California, like California, sun, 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 sun. Yes. Get it, baby. Let's go. Yes. Come in. И така върнах се. И докато бях пуснал музиката, се сетих за едно нещо. То не съм се сетил. Ще направя нещо като рампичка и ще се върна като съм готов. Така, готово поставихме го и вижте каква ми е идеята. За какво сме да казвам. Някакво стават такива бъгове. Или... Чакайте. Вижте кой е песента, сами ще се досетите. Believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly. И така. Друго интересно, майче няма правим в този епизод. Но още какъв е? Шарпне се едно. Той постоянно, че сходих в една мина и експорнах и събрах само тя работи. Тя беше маничка. В следващия ми епизод ще бъде някой мап, сигурно. Само трябва да си изтегля. И е свърши. Той може да кача в един ден. Как да не е нощ. Ето вече стана. И това е някой от бъговете на играта. Трябва да чакаш една секунда, че да стане по-хубаво нощ. Той не ми отне много време, около няколко минути. Даже няма минути. Една минута май няма. Ето, това е същия път, ако сте ми виждали в един чест. Сега и тая кирка, ако я виждате. С нея ако умра, всичко му се връща. И съответно и някои работи ми изхвършват и вижте сега тук ги има. И тук е някои от бъговете на тая програма, иначе оттам се теглят мапове и такива разни. Само сега не знам как пак ще се качвам. Не! Как се качвам там. Типа всякакво е. За какво съм го сложил и аз не знам. Знам, че ще бъде малко читване, ама сигурно ще си заслужава в гледката. Ще се заслужава гледката, сигурно. Пак те извинявам, че читвам, ама... Така.
И сега ме гледат. Сега ще го направя. Хубава гледка, всичко ми се вижда от тук. Само колипката там. Тук за шугархи малката фермичка. Enchantic рума. Той недър портала. За кокошките в момента има, ама откъде ще може да го видим. Тук ми е за кравите. И тук ми е сегашната къща. Значи преди няколко епизода беше и там, ако виждате плюсчето. И сега да се жертваме или няма. Не. Защо? Так ми измислих едно нещо. И дано да ви е харесало. Надявам се да ви е харесало. Ние те сега като погледните. Малко съм кремав. Ей, тук ще видите, че има. Я да ги оберем и ще приключим епизода. И да видим дали ще имаме късмет. Дали сте яйца ще стане нещо. Ако не стане, направо поне 2-3 часа извикат. С едно де. 2 и 2 само. Нищо. И да се абонирате и до скоро!